На всеки от 300-та бивши работници и служители, гръцкият собственик на дружеството дължи поне 3 заплати от 2019 година. Според закона, вземанията на хората сега са гарантирани, но само ако предприятието бъде обявено в несъстоятелност. Делото за това се отлага вече 2 пъти. Веднъж заради нередовно призоваване на собственика и втори път заради неявяване на агенцията по заетостта, която представлява ощетените работници. Повод за днешното събиране бе притеснението на хората, че няма да получат парите си. 7700 лева чисто пари имам да взема. От двете фирми заедно сумата е 10 000 лева. От сега имаме 2000 и нещо и от преди 8. Няма гаранция. Ние сме лъгани, тъпкани. До няма гаранция.